Първото, което се случва на този ден е, че те сядат на една трапеза и по човешки обичай се почват да се карат. Случвало ли ви се да седнете на трапеза и да се карате? Случвало се. Така е било и тогава. Започнали са да се карат. И ние знаем защо са се карали. Искали са да докажат всеки един на другия колко е велик и колко е по-голям от другия в очите на Бога. Случвало ли ви се да срещате хора, които смятат, че са по-големи в очите на Бога от вас? А вие мислили ли сте си някога, че пък вие сте по-големи в очите на Бога от някой друг? Добре. Това се е случило тогава. Започнали са да се карат кой е по-голям. И тогава Исус изобличава тази тяхна незрялост и извършва това, което е записано в Евангелието на Йоан. Той им измива краката. Този, който е заповядвал на светлината и е казал да бъде светлина и стана светлина, се препаса с престилка, взе един леген с вода и уми краката на онези ученици, които той наричаше дечица. Сега разбирате ли защо ги наричаше дечица? Защото това, което бяха те в този момент, наистина представляваха едни деца по ръст духовен. И след като им изми краката, той седна и постанови това, което вече 2000-летия църквата прави. А именно да си спомня разчупеното тяло на Господа, проляната кръв, да си спомним цената, която е платена за прощението на греховете ни. Наричаме го Господня вечеря или с една дума от гръцки произход Евхаристия, добър дар, или причастие, съучастие с Христос в Неговото дело и личност. И така Исус тази вечер взе хляба, разчупи, благодари и знаете, даде от хляба и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас. Всеки път, когато се събирате, яжте от него. След това разчупи и им даде, наля чашата, даде от чашата и каза: това е кръвта, която се пролива за вас, за греховете ви, и това е кръвта на новия завет. Така тази вечер беше постановена Господната вечеря. След това на тази същата вечер Господ изобличи човека, който ще го предаде. Вие го познавате по име. Юда Искариотски. Но на същата тази вечеря Господ даде урок и на Петър, който така беше един от шампионите в споровете, кой е по-голям. Той смяташе, че той е първенеца. И Господ му каза: точно ти, който се считаш за най-голям, ти, който ходеше по водата, ти, който ме видя на върха на планината, преобразен, точно ти ще се отречеш от мене 3 пъти. И това е интересно, нали? Човека, който ходеше по водата, който срещна Мойсей и Илия на върха на планината, този същия човек се отрече от Господа. Но това, което се случи тази вечер, Исус пророкува за това отричане. И след това Господ им даде последното послание, което ние четем в 14-17 глава от Евангелието на Йоан. Там може да прочетете посланието, което Той им даде, обширно, за Святия Дух, който ще дойде, за това, че Той е лозата, ние сме клоните, знаете. Всичко това Господ го каза преди да се помоли накрая с онази молитва, която някои наричат първосвещеническа молитва. Т.е. Той се помоли за своя народ. Народ, който сме и ние днес с вас тук, ако вярваме в Него и сме предали живота си на Него.
След като се помоли, излезе в Гетсимания, в тази градина, която е на Леонския хълм. И там започна неговото страдание. Вие се сещате, че там неговата пот се превърна в кръв. И в това страдание нямаше помощ за него. Той беше сам в този час. И той се помоли, докато не дойде часа на неговия арест. Дойде времето Юда да се приближи, да го целуне, за да покаже на войниците кой точно е Исус. Това беше знака. И по този начин, от тук нататък, съдбата на Исус тръгна към Голгота. В същото време Петър направи така едно дело, което е записано, че взима един нож и отсича ухото на един от храмовите стражи на име Малх. Но и на това място четем, че Исус прояви силата и любовта си. Сила да изцели Малх. Той взе ухото, което е отсечено, и го върна на мястото му и благослови Малх да има отново своето ухо. И по този начин той показа и любовта си към този човек, който беше дошъл да го арестува. И накрая как завършва тази сцена? Ами всички се разбягват. Всички тичат всеки за живота си. Исус е изоставен от тези ученици, които се караха кой е по-голям от тях, кой е по-велик. От тези ученици, които се кълняха едва ли не, че няма да го оставят никога. Ние виждаме, че тази вечер те не изпълниха нито едно от тези обещания, които дадоха на Исус. И така, в това, което аз обаче ще наблегна днес, са три неща. Първото е много близко за нас. Това беше време, в което Исус трябваше да се справи с огорчението си. Знаете ли какво е огорчение? Това е чувство, което човек придобива, когато знае, че някой може да му помогне, но той не му помага. Нека да помислим. Исус знаеше, че никой от този род човешки, който беше срещнал и който беше изцелил и който беше надарил с дарове. Вие знаете, Исус даваше очи на слепородени, куци скачаха, глухи чуваха, неми говореха. Нито един от тях не беше там, за да му помогне. Но там бяха неговите близки хора. Те помогнаха ли му? Не му помогнаха. Добре, хората не му помогнаха. Нито далечни, нито близки. А Бог? Бог можеше ли да помогне? Можеш. А помогна ли? Изпрати един ангел да го укрепи и да му каже: няма как да ти помогна в това страдание, трябва да го понесеш сам. И точно тук се явява това чувство, което ние като хора можем да изпитаме. Исус е бил човек. Аз не казвам, че той е изпитал това чувство. Но той казва: душата ми е прескръбна до смърт. Това какво означава? Как го тълкувате това? Матей 26 глава 38 стих. Душата ми е прескръбна до смърт. И продължението е: постойте малко с мене. Обаче какво вижда? Никой не стои с него. Спът хората и нищо не ги интересува. Няма ли да се огорчите? В този момент Исус е бил сякаш едно безплодно дърво. Толкова усилие е положил, толкова думи е изговорил и нищо. Учениците спът, Господ му изпраща ангел и му казва: няма как да те отмине чашата. И малко по-късно ние четем в Йоановото Евангелие, че на вечерята той казва: настава час, даже дошъл е,
да се разпръснете всеки при своите си. Друг превод казва при своето си. Всеки да иде къде? Кой къде си иска? При своето си. Където той си иска. Ние ходиме ли където си искаме? Ходиме. Що да не ходиме? Некой да ни е спрял. А мене казва да оставите сам. Чувствате ли емоцията в тия думи? Има ли емоция? Ние четем Библията, все едно в нея няма емоция. Но когато Исус е казал тия думи, какво е чувствал? Как го обяснявате? Настава час. Дошъл е. Всеки да си иде по своето си направление. Аз оставам сам. Обаче аз не съм сам, защото Отец е с мене. Ето тук вече започва нещо, което бих нарекал, че може да ни помогне пък и на нас да дойдем до изцеление от нашето огорчение. Второто нещо, което мога да кажа за тази вечер, която беше тежка вечер за Христос, е, че точно тук той трябваше да ограби себе си. Така казва апостол Павел във втората глава на Филипяните. Той ограби себе си. Буквално така звучи на гръцки език. Той ограби себе си. Ограбвали ли сте себе си? За кого? За Господа е добре. Но най-вече за кого? Бихте ли ограбили себе си за някой, който ви мрази? Ето за той е Малх, дето е дошъл да ви арестува. Вижте, Исус трябваше в този момент абсолютно да се очисти от всяка останала част, ако имаше такава още капчица своеволие и свободомислие. Били ли сте своеволни някога в живота си? Охо! А така по-свободомислещи били ли сте? Я се опитайте да се освободите от своеволието и свободомислието си. Да видите каква огромна мъка ще изпитате. Огромна мъка. Това е жестока болка. Исус трябваше да я понесе. И точно това е картината агне водено на клане. Агнето как отива на клане? Бие ли се? Хапе ли? Само плаче. И това е пророчеството на Исаия. Преди да каже, че е тръгнал като агне, водено на клане, той казва, той беше угнетяван на първо място, но смири себе си. Ако не беше смирил себе си, знаете ли какво щеше да стане? Да извика 12 легиона ангели. Да не кажа, че само един е достатъчен. Има един такъв ангел, описан в Стария Завет, дето унищожи 180 хилядна войска. Смири себе си, не отвори уста и като агне водено на клане, и както овца, която през стригачите си не издава глас, така той не отвори устата си. Мислите ли, че това е лесно? Опитайте се да се освободите от своеволието си и от свободомислието си и ще видите колко е трудно. Исус трябваше тотално да каже, няма моя воля, има Божия воля за живота. Имало ли е Божия воля за живота ви, която вие сте възпрели благодарение на вашата собствена воля? Има, нали? Има Божия воля, ама ние какво му казваме на Бога? Да бъде твоята воля, ама точно сега нека да бъде моята воля. Точно сега няма как да се случи. Искам да съм сигурен, че така ще стане, както аз искам. Ако Исус искаше да е сигурен, че нещата ще стигнат до ангелите и легионите, щеше да каже, давай, викай ги. Не, това не е волята на Исус. Волята на Бога трябваше да се изяви в този момент. И това е толкова трудно. Но Исус го постигна. И третото последно нещо е, Исус тръгва към Голгота
забележете, фокусиран изцяло в Бога и тотално изключил човеците. Така да го кажа в един крайен вариант. Защо го казвам така в крайен вариант? Той казва, вие ще ме оставите, но моя Отец е с мене. В кого гледа Исус в този момент? В Отец, ама той видим ли е? В този момент е невидим. Обаче той го гледа и той знае. И това е, айде да кажа, магията в кавички. Защо казвам така? Защото ако в една такава ситуация гледаш човеците, какво ще видиш? Как всички те остават. Как това, дето си говорил, все едно си изговорил всичко на празно. Как това, дето си извършил, все едно всичко е било на празно. И ако гледаш в себе си или в хората, които са около теб, ти какво ще видиш? Провал. Абсолютен провал. В този момент всеки можеше да дойде при Исус и да му каже, ти си абсолютен провал. Ето в този момент всеки можеше да му го каже. Защо? Учениците оставиха ли те? Оставиха те. Добро извърши ли? Извърши. Къде са тия, където приеха доброто от тебе? Къде са? И сега как се чувстваш? Добре ли си? Има една рок-опера, се казва. Исус Христос супер звезда. Изпълнявате по света. Много известно. Автора не е повярвал на цялото Евангелие. Не е повярвал в Възкресението. Затова рок-операта завършва с погребението на Исус. Но има една ария, дето на Исус, една песен, ария казва много официално, песен от този мюзикъл, която е точно молитвата на Исус в Гетсимания. И там в тази песен Исус е описан точно като един човек, който е разколебан. И казва, аз 3 години ти служих, тя бяха като 300. И излива болката си, казва, ти искаш да изпия тая чаша, ще изпия до дъно. Но каква ще бъде моята награда? Каква ще бъде моята награда? Пее Исус в тази рок-опера. Ако бяхте там, какво бихте му казали? Каква е твоята награда? Вие може би не сте били там, ама дявол е бил там. И той му е казал, каква е твоята награда? За всичко това, дето изговори, твоята велика мъдрост, твоите прекрасни дела, твоите велики чудеса. Ето тук преди няма една седмица ти смая света, като възкреси Лазар от мъртвите. Днес къде си? Виждате ли, ако Исус беше погледнал в себе си, ако беше погледнал в хората, аз мисля, че никой не би издържал. Никой не би издържал, по-човешки говоря. Но ако един човек погледне към Бога в такъв момент, когато ти нямаш помощ от никъде. Вижте, в този момент Исус не е имал помощ от никъде. Абсолютно от никъде. И ти гледаш към Бога и очакваш помощ от Него. Но и Той ти е казал, знам какво се случва, просто ми вярвай. Какво бихте направили? Никой не ти помага, а Бог ти казва, знам какво се случва, просто вярвай. Какво бихте направили в този момент? Имаш избор да повярваш в Бога или да не повярваш в Бога. Бог ти каза, просто ми се довери. Ама идват тия с опита и с факлите да ме арестуват като разбойник. Просто ми се довери.
Ама Господи, изоставиха ме всичките. Просто ми се довери. Ама Господи, един от тези, които ядоха от хляба ми, ме предаде. Това болело ли го Исус? Как мислите? Боляло го. Просто ми се довери. Господи, на никого не мога да се доверя. Ето той е Петър, дето спи там и хърка. Още малко и ще се отрече 3 пъти от мене. На кого да се доверя? На мен ми се довери. Довери ми се. Толкова е трудно да се довериш на Бога, тръгвайки към Голгота, нали? И това е човека Исус. Той трябваше да го направи. И аз ви насърчавам да видите себе си в тази история. Защо? Защото рано или късно ние носим кръст, нали знаете? Всеки си носи своя кръст. Какво значи това, че носим своя си кръст? Значи, че имаме наша Голгота. А какво значи това, че имаме кръст и Голгота? Това значи, че точно там на кръста, по пътя към Голгота, носейки нашия кръст, ще трябва да чуем пак този същия глас. Просто ми се довери. Ама Господи, боли. Знам. Ама Господи, предадоха ме. Знам. Ама Господи, няма никой до мене. Знам. Просто ми се довери. Ето този Исус днес ще го споменем. Обичате ли го? И ако го обичате, следвайте го. Да го следваме заедно. Да му се доверим. Той е реален. Той наистина е реален човек. Той не е измислен. Той има чувства. И бил е изкушаван като всички нас. Той е реален човек. Емоциите му са бушували. Тая пот как е станала на кръв според вас? И като беше на мъка, се молеше по-усърдно. Как се случва това? Каква е тая мъка? Душата ми е прескръбна до смърт. Какво е това чудо? Нали си Бог? Теб ти е лесно. Не. Не му е лесно. Не му е било лесно. Но той е реален човек, обаче силен човек. И любящ човек. Силен да прости. Силен да тръгне към Голгота. Да вземе това решение. Да вземеш това решение. Когато Исус тръгва към Голгота, бихте го видяли като един слаб човек. Арестуван, нали? Ама, мислите ли, че е бил слаб човек? Всъщност му е трябвало невероятно огромна сила, за да тръгне към Голгота. И е тръгнал към Голгота пълен със сила. Сила, с която ще се жертва. Да се жертваш за хора като нас е нужна сила. И накрая неговия успех се дължи на едно нещо. Както ще говорим в следващите си срещи. Вярата. Исус е тръгнал към Голгота вярващ. Не е имало никой до него, бил е предаден, бил е изоставен. Господ сякаш не е съучаствал в болката му в този момент, защото не му е спестил. И въпреки това, той е тръгнал като вярващ към своята Голгота. Господи, помогни ни и ние да бъдем силни, любящи, жертвоготовни, вярващи хора. Хора, които сме христоподобни, както и е призива на Словото Божие. Ние те молим да ни помогнеш в тая битка, която водим със себе си, защото тая битка не е лесна. Помогни ни да преодолеем над своеволието и над свободомислието си, над неверието си и над страховете си. Помогни ни да преодолеем, Господи, над тази ангажираност с нашата собствена личност. И както Ти се ангажира с човешкия род и света, който и до ден днешен живее и те търси част от него, хората, които те търсят днес, о Господи, така и ние ни помогни да се ангажираме с хората, с това, което е Твоето дело между хората, с църквата, с живота, който Ти си ни дал за Твоя слава. Боже, благодарим Ти от сърце, на Тебе да бъде слава до века. Амин.